Хоризонт. Парламентарни избори 2024. Предизборен диспут. Втори за тази година, но първи безплатен по програма Хоризонт за новата кампания. Темата, която днес ще коментираме с участниците в диспута, които са поред реда определен от жребий и ще са първата част от тези участници, тъй като в следващите седмици ще чуете още от техните платформи и гласове. Темата ни днес е свързана с изборите и какъв те е за политическа зрялост и битка за гражданско доверие. Очакваме да е 51-я парламент. Представям моите гости. Тук до мен на първото с номер едно е генерал-майор Валери Григоров. Той е водач на листа в 14-ти МИР Перник и трети в листата на 25-ти МИР, така наречения лидерски София, от коалиция от партии Алианс за права и свободи, който включва политическа партия Справедлива България, Обединени родолюбци, политическа партия Земеделски народен съюз. Здравейте! Добър ден, благодаря! До него е Светослав Живков, а всъщност пропуснах да ви кажа, че как са подредените, може да видите и във Facebook страницата на Хоризонт, където излъчваме този дебат. Та до него е Светослав Живков, той е пети в листите 3-ти МИР София и 24-ти МИР София. От коалиция от партии, сега так дълго изборяване има Синя България и вътре влизат Консервативното обединение на десницата, КОД, Български демократически форум, Движение демократично действие, Национално движение за стабилност и възход, Българска нова демокрация, Партия Консервативна България, Радикал демократическа партия България, Обединение земеделци. Здравейте и на вас! Здравейте! Следва представителя на партия на Зелените, това е Христо Дунчев, той е изпълнителен секретар на партията, трети в листите в 11-ти МИР Ловеч и 13-ти МИР Пазарджик. Добър ден и на вас. Добър ден и на вашите зрители, разбира се. И слушатели преди всичко. И слушатели. Държим на това, че сме преди всичко радио. И четвъртия участник в този диспут от Народна партия Истината и само истината, Вентислав Ангелов. Той е водач на листите 19-ти МИР Русе и 25-ти МИР София. Добър ден! Благословен ден на всички служители на програма Хоризонт и на всички зрители, които гледат през Фейсбук живото предаване. Имате по 8 минути. Нека да започнем първо една бърза кратка обиколка с един мал общ въпрос към всички, преди да влезем и по темите, които ще обсъждаме. Първо към вас, господин Григоров. Сигурно няма нужда да задавам въпроса, натоварващо е за втори път тази година. Могат ли да бъдат изненадани с нещо с избирателите и да видим повече хора до урните според вас и информацията? Алианс за права и свободи е широк граждански форматен проект, който ми даде и възможността да участвам като експерт и като човек, който има своя житейски опит и знания. И бих казал, че това е формулата, с която трябва да търсим политическо спокойствие, политическа стабилност и политическа зрялост, която да даде възможност на гражданското общество да каже онова, което е злободневно на деня. Ние сме немалка част в Алианса, която се противопостави много категорично през 13-та година на назначаването на момчето, за когато то овладя всъщност Държавна агенция национална сигурност. Ние сме онези, които протестирахме 20-та и 21-та година, когато трябваше да се даде знак, че трябва да се спре с модела на силов подход на управление на държавата, който осъществяваше политическа партия ГЕРБ. Ние сме тези, които сме и реакцията, но и апелираме за повече политическа зрялост. В момента на България се нуждае от това да има устойчивост, да има повече стабилност и предвидимост в политически план. Това, което е най-важно, е подбора на самите политически партии. Онези, които ще кандидатстват и влязат в парламента, имат ли морална ценност? Имат ли нравствени опит? Имат ли онази съвкупност от качества и възможности, които да докажат своята обществена значимост и работа към обществото? Виждаме, че егоцентризмът е поел всички, които са в парламента. Виждаме, че те водят лични битки,
а това не е в полза на българското добре, общество. Добре, 6 и 12 ви остават, за да поговорим след това и как може наистина това да се промени, освен да се пожелае. Господин Живков, сега към вас. Вашите наблюдения, ще се ядосат ли избирателите или ще кажат стигат повече избори и ще си останат вкъщи окончателно? Избирателите отдавна са ядосани на така наречената политическа класа. Да гласуват обаче. Една част гласуват протестно, друга част не гласуват протестно. Имат основания, разбира се. Тук до голяма степен ще се съгласа с господин Григоров. Една от причините за това избирателите са да са ядосани е, че ние в няколко години подред не може да излъчим даже не що годе стабилно управление, а и каквото и да е управление в рамките на нашата парламентарна система. Нека да почитаем, България е парламентарна република. Не е президентска и не е такава на служебните кабинети. Макар че има опасност, ако и сега се провалим, да се отвори тази разбира тема. Така че има нужда от стабилност. Ние като дясна формация претендираме и отстояваме идеята, че на България е необходимо дясно управление. Но също така е необходимо и повече морал и самите политици да не стимулират, нека да го кажем, политическата поквара. През защото, коалиции и съюзи ли? Не. През коалициите в България са непредотвратими заради фрагментираната ни партийна система. Дали се харесва на някой или не, в близко и средно срок в бъдеще България ще се управлява от коалиционни правителства. Но става дума за голямото различие между понякога между говоренето и делата. Господин Григоров спомена преди малко, че неговата формация се е борила против момчето в 2013 година. Може би лично господин Григоров да участва в тази борба, но край на кращата ние сме тук и като кандидати на определени формации. В коалицията, която представлява господин Григоров, преобладават кандидатите от политическата група около Ахмед Доган. Въпросното момче, всички знаем, че става дума за господин Пеевски, беше подкрепено и беше не само, че беше член на въпросната формация, но и беше подкрепено активно в рамките на кабинета Орешарски от политическата формация на Ахмед Доган. Така че нека и за това да отчитаме и все пак, нали, аз съм позитивно настроен човек, надявам се групата около Ахмед Доган да така вярвам в доброто в хората, но все пак нека да отчитаме и миналото. Добре, 5:53 ви остават. Наистина ще поговорим след това кой с какъв товар влиза в тези избори. Сега към Христо Дунчев и вие с вашите очаквания дали този път избирателите ще разширят погледа си към формации, които досега не са влизали в парламента? Ние се надяваме като партия, която последователно участва самостоятелно в парламентарните избори, за да може да изложи поне в кратките такива диспути, в които участва и в предизборните кампании и своите позиции за какво е необходимо на България, за да бъде България. И очакваме, че ще има един известен повишен интерес към по-малките партии, към партиите, които са около процента, от гледна точка на това, че 70% негласуващи, т.е. хората, които са обезверени от политическата ни система в момента, все пак са хора мислещи и те почват да търсят изход. Според нас, окуражени наближава ли сте от това, което се случи с величие на миналите избори? Ами величие за мен е една. Това, че влязоха в парламента, какво се да, случи? Да, това, че влязоха в парламента, ни окуражава, но за мен те влязаха повече като патерица. Не можаха да ги използват, че бързо се разпаднаха. Да, не можаха да ги използват, за съжаление, защото много бързо се разпаднаха. А понеже тук спомена и господин Живков за коалициите, за обединението, защо вие зелените продължавате да сте разединените? Вижте колко много формации са влезли в тази дясно-консервативна формация Синя България. Като доаен на зеленото движение, тъй като съм от времето на Кристал в зеленото движение. Защо не може да се обедините? Пак този егоцентризъм, който е и дърпането на чергата към себе си. Господин Каракачанов не беше лош, особено в първите му години и като кмет за Сашо Каракачанов, но по-нататък почна да използва партията като джобна партия и да спира развитието в по-широк мащаб, за да може да участва в парламентите. След това
Да, не разказвайте се... историята, но казвате, че не може да... Еми, ние сме опитвали. 2000-та година опитвахме, 2012-та година опитвахме да се събираме, да правим обединение. Да. За съжаление, не се получава. Зеления както... глас е важен, особено по дискусиите, които предстоят. След малко ще говорим за това. Да. Сега, господин Ангелов, ние с вас имаме опит от предишен диспут. Надявам се, ще влезем в диалог. И ще... Ако не прекъсвате, ще влезем в диалог. Не, диалога е да си разменяме отговори и въпроси, нали така? Само не ме прекъсвате. Кажете сега, Народна партия Истината и само Истината, с какви амбиции влиза в тези избори? На предните избори ви казах, може би не на вас, някои ваши колеги, че ще влизаме от избори в избори, докато Божественото семейство, Народна партия Истината и само Истината, не влезе в така наречената от нас свиска кочна, тъй като виждаме в Народно събрание, което изобщо не е народно, да се пият мазни кафета по кабинети, да се съвкупляват мъжко с мъжко, женско с женско така, и мерзости в очите на всеки от нас. Колко гласа имахте на миналите избори? Колкото ни остави хунтата и върхушката, толкова гласа имаме, колкото ни оставиха, тъй като пак няма да спра да говоря, че изборите са абсолютен фарс и цирк. А защо участвате в тях? Обяснявам точно, коректно и ясно, присъствах на изборния ден на 9 юни в училище Васил Първо в град Русе. С 5 телефона, с 6 телефона директно продавам във Фейсбук, за да видя, да преброя колко гласоподаватели ще влязат от 14.30 до 18 часа. Влязоха не повече от 100 човека. Направил съм две контроли, съм установил броя на гласуващите. От 18 до 20 часа, след като погледнах протоколите, видях, че са гласували 410 човека, което е абсолютно лъжа, измама и манипулация. Подал съм искане за незабавни действия до главния прокурор за това, че някой дописал в списъците, извършил е длъжностно престъпление, българи, които не са гласували и изобщо в изборния ден. И много от тях са намирали даже в чужбина. Не ви обезкуражава да продължавате да участвате. Нашата мисия е да изобличим всички престъпления, които върши тази паразитна сган в България, която си мисли, че властта е дадена свише. Само малко така нюансите да... Те са пасмена, ще цитирам Антон Кутев, който каза по Нова ТВ, каза точно така, политическа пасмена, която е минало и дали ще бъдат 2 месеца или 2 години, тя повече няма да управлява по начина, по който управлява. Кое е бъдещето? Бъдещето е на всички ние българи бъдни, които отстояваме истината и само истината така, която е. Преди малко чух от кандидати за депутати от другите политически партии, казаха проблемите, които са, но никой не казва дълбочина какво обвързва всички политически субекти в така наречената Симиска коча, наречено Народно събрание. Това са тайните общества, масонски ложи, в които те членуват и изповядват култ към Луцифер, членува, Сатана, да. Дявола, злото, лъжата, добре, измамата и манипулацията. Кажете, как ще стигнете с тези идеи до избирателите? Има ли много хора, които искат като вас по този начин да стигна до истината? Над 2 милиона и половина българи избягаха прокудени от тази хунта и върхушка. Над 2 милиона и половина българи, в която включително е майката на моите деца и изобщо на майките на моите 7 деца са в чужбина, работят, оцеляват, работейки тежък физически труд, далеч от родината и от семейството си. Номера няма да мине. Искам справедливост. След малко ще продължим. Господин Григоров, така иначе вече беше поставен въпроса. Ще се налага ли да се обяснявате защо ДПС прогледна ДПС Доган? Прогледна едва сега. Не, няма да обяснявам. Не съм и длъжен да обяснявам, да, тъй но... като в рамките на качеството си на гражданска квота и на български глас от обществото. В Алианс има и други такива колеги като мен. Николай Цонев е водач на листата в Пловдив. Доказан експерт и бивш военен министър, хора, които са доказали професионално своите качества, възможности и умения. Добре, но защо решихте да с Алианса да сте на изборите? Защото видяха моето CV, видяха, че аз съм участвал в периода, в който България вървеше по пътя си за европейско членство. Имам с екипа си голяма заслуга за това да паднат визите за българските граждани в Европейския съюз. Една сериозна извървяна пътека, която доказа на българското общество и ние ползваме благата на днешните усилия тогава, положени в посока членството ни в Европейския съюз. Така че ние, ако трябва да говорим днес и то в посока стабилност, устойчивост и предвидимост на политическите приоритети на страната, жалкото е, че никой не говори за приоритети. За нас основният политически приоритет към момента е отстраняване на политическата корупция, която генерира алтернативни институционални паралелни схеми. Според мен не никой случайно не би ви опонирал. Въпросът е как става това и как, примерно, корупция се бори с хора, които се припознават като част от корупцията. Не виждам да са ме припознали мен лично. Не говоря в никакъв с вас, аспект. Не говоря за вас, тъй като говоря аз мога за... да кажа, че примерно съм разкрил канал за контрабанда на горива. Не влизате в оправдателя режим. БСП. Вие сте име достатъчно, няма да обясна, така че няма да обяснявам. Няма да въпросът е политическата корупция като феномен в управлението на държавата.
И бих казал, това е основният политически приоритет. Ако ние говорим днес за това, че има паралелни структури на МВР, паралелни структури на съдебната власт и това дублиране на институциите безоткадно провокира, компрометира държавността и институционалния правов ред, значи ние трябва да започнем от там. Сега, само че обръча от фирми е израз употребен от господин Доган много, да, много преди господин Пеевски да тръгне по пътя си на успешен млад. Да, така е. Той го каза, но това е историческа хроника, която ние трябва да повтаряме още 20 години. Аз бих казал, че днес злото е друго. Кое? И ако българското общество в момента се обръща само към миналото, и ако българското общество говори само за проблемите в миналото, то тогава ние ще забравим, че има бъдеще. И това го казвам като български генерал, който винаги е служил на българските обществени интереси и на националната сигурност, разбира се. И това е доказано в хрониките, в справките и в политическите приоритети, които съм постигал. Кое е злото, кажете, за да преминем към злото? Злото е политическата корупция, която генерира корупция върху съдебната власт, върху Министерство на вътрешните работи, върху възможността за това да се създават устойчиви институции и държавност. Добре, 3.25 имате, за да поговорим как може да се промени това, защото ние видяхме в миналия парламент конституционна реформа, нов антикорупционен закон, но разговорът е на нула. Така че да видим какво може да се направи. Господин Живков, и сега към вас. Казахте, бъдещето е на коалициите. Вие самите сте голяма коалиция от много партии. Това не прави ли трудно и компромисно съществуването, защото когато се коалира с още една коалиция или с още една коалиция, тъй като се твърди сега, че поне три формации ще трябва да съберат мнозинството, стават много сложни балансите, интересите, така осигуряването на позиции. Да, разбирам вашия въпрос. Аз тук се радвам с господин Григоров, сме на едно мнение. Наистина политическата корупция и покварата в политиката е сериозен проблем, но пак ще си позволя това отклонение. Аз чест правя на господин Григоров. Той като директор на гранична полиция беше наистина с позитиви остана, но нека да не забравяме, ние сме листови кандидати. Господин Григоров няма как да избягат от тези въпроси, които ви обвързват с една формация, която право или не, но е символ на покварата в България за голяма част от българските избиратели и която имаше дял в последните 20 години в управленията, даже повече от 20 значителни. Сега, само да кажа, извинявайте, защото нали да не превръщаме господин Григоров в ролята на човек, който отговаря за ДПС. В никакъв случай не го атакувам в личен план. Част от вашата коалиция е Петър Москов, който прави конституционни реформи с ДПС. Така че нека да не забравяме, че всеки по някакъв начин се е докоснал. Петър Москов, конституционни реформи. Ами 2015-та с кого бинаха конституционните реформи? Блок, така, добре. Да, и остана сега, вижте, в правителството. То правителство беше на ГЕРБ тогава. Точно така. Не, беше и на реформаторския блок. Беше и на реформаторския блок, но ДПС подкрепи реформите. По принцип, ясно, че когато става дума за конституционни реформи, се искат едни мнозинства над определените. Да, така е. Затова да не държим господин Григоров отговорен, да си говорим за собствените. Сега, вижте, разбира се, коалициите трудно се формират коалиции, още по-трудно се формират коалиции за управление. И ние сме свидетели на това нещо в последните няколко години. Но това е неминуемо именно заради това, че нашата партийна система е фрагментирана и тя ще остане фрагментирана. Няма лекарство измислено на света в рамките на демократична среда, която да лимитира партиите от 20 на 2. Въпросът е сега, как да не правим сглобка, да правим коалиция. Не, точно това е въпросът. Да не правим сглобка, а да правим коалиция как? На принципна основа, на ясно разписани договорки. И пак повтарям, нашата визия, разбира се, по-скоро направо за дясно ориентирана, дясно центрична. Кои са коалиция? Другите формации, вижте, които виждате сега, в този аспект? Първо, нека да кажем, че Синя България не е просто някаква коалиция. Вие преди малко в разговор с господин Дунчев заместите този въпрос, защо не се коалирахте при Синя България. Ние сме десни формации. Не, защо зелените не се коалират? Има зелено движение, сега, партия на зелените. Зеленото движение, партията на зелените за нас по-скоро е в левия спектър и не е желателно. Не, аз ви питам от настоящите субекти. От настоящите субекти ние сме дясна коалиция. Да, разбрах. Въпросът е вие с кого бихме се коалирали в парламент. Значи това очевидно са десните формации. Ние не може. Значи това са формации като Демократична България. Ема те са ГЕРБ. Заедно с ПП. Въпросът с ПП е много сложен.
ако те успеят да надмогнат тази своя мания за величие и левичарски, как да кажа, отклонения, бихме могли и с тях. Добре, ние категорично, ГЕРБ казахте. Абсолютно. И, а ДПС? ДПС категорично не. Независимо вижте, от това, че са евроатлантици, предлагат десни мерки. Значи ДПС до голяма степен, първо, кое ДПС говорим. Ако става дума за ДПС на Ахмед Доган, доста далеч от евроатлантизма. Добре, другото? ДПС на Пеевски, в господин Пеевски има да дава много отговори на много въпроси. Тоест ДПС не. В близко бъдеще аз не виждам как бихме работили има с господин Пеевски. Има такъв народ? Вижте, ако трябва да изброяваме на всичките 40 формации в България, ние категорично няма да се коалираме на първо място с евразийските проекти, с бившата комунистическа партия и нейните издънки. Те общо взето се събраха, между другото, в тази коалиция. Обединена левица. И всъщност с проектите на държавна сигурност. Добре, 2024, сега към вас, господин Дунчев, имате 6:15, за да кажете вие как си представяте вашето място в парламента. Благодаря. Първо, колегата да му каже, че кажете. Ние още на втория си конгрес се определихме, че зелените не сме леви, не сме десни, ние сме зелени. И ние сме готови да работим с всички, за които природата, и то не само природата на България, а световната природа, като основа на човешкия живот, трябва да бъде опазена и съхранена за всички поколения. Всъщност ние сме ви виждали затова, в коалиция около БСП. Ако дясните политики имат силни екологични програми, ние сме готови да работим. И респективно и левите. Да. Господин Дунчев, не синя България, световната политическа наука определя зеленото движение като по-скоро ляво. Е, това... То не е социалистическо ляво, да. Съгласен. И само не си... всяка партия си се самоопределя самичка. Вие добре. Трябва да по-добре да знаете. Добре, това, така. Как се определя. И в този смисъл... В този смисъл как трябва да ви кажа, че съюзници? Нещата при нас стоят, че след тия избори ще бъде преоблякал се Илия, огледал се пак в тия. Тоест, смятате, че няма шанс в нас, да влязат... В нашето ежедневие неолиберализма започна от вашия предишен гост, който преди малко беше господин Иван Костов, така. Е заел всички позиции в обществото от всякъде. Кои... В парламента неолиберално направление на политиката си са започваме. ГЕРБ, ДПС, ДП, те са ДБ България, всичките, така? ДПС са си либерали. На хората на Славчо, на Сави Трифонов, има такъв народ, също са либерали. И единствените, които бяха до сега горе-долу нещо по-различно мъничко от неолиберализма, бяха БСП, а те сега ги смачкаха и те ще изчезнат. Ами избират ги хората, и това когато... са партиите, които изпращат ами избират ги 20% от хората, бе, госпожо. Ама добре, защо не накарате другите 80 да излязат и да гласуват за нещо различно от неолиберализма? Кажете. Че ние виждаме, че наближава времето за новата кръгла маса. Но за новата кръгла маса неолиберализма е готов. Плътно е. Те не могат да се разберат само в едно. Как да си разделят парите? Защото те са отишли там, за да печелят. Добре. Защото неолиберализма поставя в основата на своето съществуване пазара, свободния пазар и парите. И когато парите са начало, корупцията е неизлечима. Защо? Когато тя е единствен критерий за морал, единствен критерий за просперитет в обществото, тогава няма начин да няма защо корупция. Защо след толкова избори, особено през последните 3 години, този тренд не се обръща? Защо не влезе масово друга вълна в властта? Защо хората не излязат да гласуват? Защо не ги убеждават? Много дълъг разговор е не, това. Не, не. Кажете вие какво мислите? Ами неолиберализма си има своята... Той успя със своята дейност да събори социалистическата система, със своята пропагандна дейност и със своето опростачване, например, на населението в България, което е настъпило в последните две поколения. И сега поне се появява ново поколение, отново Биг Брадър ще му пуснем, за да видят, че там е най-интересното в живота. Или ще му пуснем Ергена, за да видят, че можеш да станеш много богата и така нататък, като обречен отидеш. Му звучите. Как тогава, извинете, защо тогава отивате на избори, ако смятате, ами, че положението е на поправимо? Ние отиваме на избори, за да кажем тия истини и хората да спрат да гласуват. Ние считаме, че единственият начин да се обединиме и да стигнем до тая кръгла маса е тези 70% да бъдат обединени от национална доктрина. Какво, от значи, доктрина. Какво значи това? Обяснете ми. Това означава да си откори националния идеал. Какво искаме да бъде България? Ама дали искаме България
България да бъде държава, просперираща, богата, независима и така нататък. Ако искаме да е такава, то значи ще трябва да иде от равно. Сега въпросът е, господин Дунчев, вие сте опитен политик и знаете, няма време за това, тъй като играчите за изборите са ясни. Кажете на тези конкретно избори как може да бъде обърнато това. Ими не може да бъде обърнато. Тоест просто гледате на това като на етап. Вие не виждате ли, че те даже не се явяват. Тук господин генерал, знам как попадна. ГЕРБ и другите, които влизат в списъка на ЦИК подредения, не идват на вашите. Не, явно не са първата. Те не искат да говорят с нас. Петица, шестица, да. Да, добре. Кой е първата? Добре, вие знаете номерата. Еми, добре, не им знам на изусния номера. Добре, имате 2.34, след малко ще се върнем отново към вас. Господин Ангел, сега вие да кажете... Госпожо, само една мова към аз да ме прекъсвате. Няма как да стане това, разбирате ли? Защото аз имам моите 8 минути и си ги искам. Не, не, няма. Първо нямате 8 минути. Второ, няма как да... Имам си моите 8 минути, в моите минути вие няма да влизате. Няма как да... Значи, няма така, как да... Намираме се в предизборна кампания. Думата моята ли в момента? Сега, преди да ви започнем... Не, не, спрете думата. Преди да започне вашата дума, да ви кажа, че ние тук сме в диалогов режим. Това не е самостоятелна изява. Не искам да ни отнемате мисълта. Може да не оставите си скаже, тогава да ме прекъснете. Все пак, ако ви питам нещо, уточняваш, кое е важно. Нямам нужда от вашите въпроси, разберете го това нещо. Ама вие може да нямате, но слушателите имат. Да си кажа това, което трябва да кажа. А че истината е, че касапи и барбари управляват нашата родина. Пуснете му времето. Касапи и барбари са начално управление на родината ни. Кои са те? Сега сме се рибали гути пясъка. Кои са те? Докато ние тук се... Докато ние посещаваме всички студия на БНР и БНТ, има и тарикати, които в момента купуват гласове. Ето, ето публикацията. Това не е моя публикация на Денник. Какво пише тук? Ще проча точно коректно ясно. Статус на деня. Перски купува гласове чрез Сайса, Дънката, Сандокана, Ширана и Данчо Пръча. Това не съм казал аз. Това казва депутат Биш от ПП Демократична България. Защо Ивайло не го казвате Мирчев? На нас това? Защото е истината, направим? Че купени корпоративен вот определя мандатите в свинската коча, наречено Събане. Сега сме прекъсвали. Говорите ни глупости в момента и не задавате едни въпроси за пещеряци. Тук говоря за корупция, като тук говоря за корупция, защото мен има двама, които са от тези коалиции, които има корупционери в техните коалиции. Господин Ангелов, кажете. Кой господин Ангелов? Не, не, чакайте малко. Моля ви, господин Ангелов, аз водя този дебат. Не определяте вие правилата. Подписали сте споразумение, с което сте се съгласили. Споразумението е дискриминационно. Давайте нататък. Ами защо го подписвате като е дискриминационно? Защото ще го обжалвам в съда. Обжалвайте го, да. Правете каквото искате. Нарушение на избирателния кодекс. Подписаното от вас и споразумение се... Имам си времето. Значи времето кажете. Е наше, ваше. Кое е ваше? Ами сега, ако не ви харесва, също ви кажа нещо. Няма да обиждате. Това радио е на българския народ. И ако не ви харесва, подлезте студиото. Значи студиото... Не, напоследете го тогава. Искам си моето време. Няма да обиждате участниците в дебата. Аз не обиждам. Няма казвам, да че има корупционери и съм ги обидил преснавам лично. Няма... Казвам, тук Москов е корупционер. Няма... И тук Ахмед Доган трябва да довисна бесилката. За престъпление, което е извършил. Че кой сте вие, че да казвате кой ще ви ще ги докажем престъплението. Ами докажете ги. Който ми е власт. Съд. Вие имате опит с тази съдебна система. Много добър опит имам. С корумпираната съдебна система. Да продължим по темата за корупция. Ще продължим без персонални обиди. Няма персонални обиди. Аз си ги обиждам, господа, срещу мен. Аз казвам, че има корупционери в техните коалиции. Не, това се доказва от съд, господин Ангелов. Много добре го знае. Ще се докаже тогава, когато има ефективна съдебна система. Когато назначи главен прокурор, който е ционист и масон, няма как да се случат нещата. По никакъв начин няма да има справедливост. Тогава как виждате своята роля в промяната на най-политическата система? Постоянно. Протоколите на ционистските мъдреци. Как? Тук е записано абсолютно всичко, по който деверет концепцията по налагането на нов световен ред. И? Това какво точно? Тук е записано абсолютно всичко и виждаме какво се случва с изтреблението на народ, палестинския народ, господин от ционистите, от апартената държава Израел, Ангел, по нашата, по който избиват палестинците, така не избиват нас. В момента участвате в дебат и ви задавам въпрос. Ви мъкнете. И този въпрос е... Ви може да мъкнете, мъкнете. Какво ще... Ако можех да мъкна, нямаше да работя в радиото. Искам си моите 4 минути без да прекъсвам. Искам да ми кажете, като отговаряте на въпроса ми обаче. Кажете. Какво ще прави вашата партия? Не желая да отговарям на въпроси за папагали. Аз не съм папагал. Какво ще прави вашата партия, ако влезе в парламент? Когато влезе каква в парламент, подкрепа участвате? Ще ви кажа точно коректно ясно. Ма вие участвате само в избори, един час ни трябва да влезем, след като те започва истинската революция. Каква ще бъде? Тя няма да ви случи? Кажа каква ще бъде.
няма да ви каже. На жълтите павета заставаме там денонощно, ще стоим докато искаме справедливост. Колко пъти да ви обяснявам, че съм подал една година, откакто съм подал искане за незабавно действие до главния прокурор за разкриване на екзекуцията на Алексей Петров. Колко пъти да го обяснявам? Колко пъти да обяснявам, че тази прокуратура не работи? На какъв език да го обяснявам? На какъв език да обяснявам, че екзекутурите на Алексей Петров, поръчителите са Бойко Борисов, Делян Пеевски и Васил Бошков? На какъв език да го обяснявам? Те са били там в гората и са стреляли. Не в гората, те са поръчителите, казах. Платили са 4 милиарда евро за тази спорта. Това имате ли го като доказателство? Дал съм обяснение пред нас. Една година мина, откакто съм подал сигнала. Никой не реагира по този начин. Нямам отговор на въпроса. Ултиматум. Една година давам ултиматум и до главния прокурор за арест на Румен Раде, Бойко Борисов, Делян Пенски, Ахмед Доган, Касен Василев, Кирил Петков, Лорет, всички уни крито крадоха и грабиха българския народ 35 години. Нямам отговори на година. Първо, нали, сигурно знаете като човек, който ще се явява на избори, съм доказателство че президента има имунитет и не могат да арестуват. Има доказателство за контрабанда на оръжие, трафик на наркотици, трафикиране на мигранти. Моля! И какво се моля? Какво моля? Излезте от това комфортно служи, елате с мен, сатано да видите за какво става въпрос. Така. Елате с мен. И какво? Да видите как ще разпространят наркотици. С тези примери, които как ни се печатат фалшиви евро в България и се разпространят, как се произвеждат цигари, как се трафикират кокаин, хероин, амфетамини. С това, което ни казвате, какво да очакваме да правите, когато влезете в парламента? Ще ви кажа. Кажете. Когато стане ако искате да ме гледайте, като ми отговаряте. Гледам ви точно в очите. Така. Когато влезем като най-голямата политическа партия в българския парламент, сега. Когато казвах, не сега. А след колко време? Нов народен съд, нов народен трибунал. Е това как ще го направим? Бесилките чрез нов Нюрнбергски процес. Господине. За медицински фашизъм COVID-19. Ето казвам, искате да гледам, що не ме гледате в очите? Що не ме гледате в очите, като ви говоря? Гледам ви, да. Ми гледайте, ми ме каните да поглеждам, аз ви гледам, вие бягате. И как ще го направите това с народния съд? Ще видите. Кажете ми, за да знам, мога да я реша да гласувам за вас. Най-голямата политическа партия. Референдум за сваляне, истински референдум за сваляне мораториума върху смъртно наказание. И когато падне този мораториум, ще се случат нещата. Така, а я ми кажете, защото не можах да проверя колко, каква подкрепа получихте на последните. Колкото ни оставаха корупционерите, хунтата и върхушката в България. Колко е ясно разбрах, че сте отговорих ви, колкото ни оставиха. На какъв език да ви обясня? Защо са ви оставили дори това? Защото крадат гласовете на малките политически партии и си ги претурват към този камоне. Минута е 35 имате, ако искате да кажете няколко думи. Ще кажа на край ли ще ги кажете? Добре. Ами, господин Григоров, да се върнем към... Емоционални сме. Аз като професионалист трябва да запазя самообладание. Надявам се. И разбира се. И няма да ме изгоните от студиото. И няма да ви изгоня. Нямам и такъв... Нямам и такава цел. Моята цел е тук да дойде и да кажа. Тъй като вие одеве зададахте един въпрос, да, който има между другото, своята смисъл. Какво може да се направи? Много е тъп въпрос, сигурно елементарен. Ако беше даден довери, да, и ако аз имам шанса да бъда вътрешен министър, тъй като основата на корупцията, на политическата корупция е там. Аз и през Zoom не съм помислил някога във времето, въпреки 22-3 години служба в Министерство на вътрешните работи, повече от 10 години на ръководна, че главен секретар на Министерство на вътрешните работи, че председател на агенции и митници могат да бъдат подсъдими и обвиняеми. Повярвайте ми, психиката, нагласата и колкото и да съм емоционален, не мога да го възприема като възможност, което идва да покаже, че кадровата банка, развитието, механизма за издигане на кадри, всичко това е зачеркнато във времето и е поставено на някаква друга основа, която поставя фундамент за това да развиваме кръг от хора, които нямат качества, но са послушни, само една реплика. Нямат опит. Да, но вървят напред. Не знаем каква ще е историята на тези случаи, само да го маркираме, защото аз, ако искате, ще ви припомня. Цветан Цветанов беше разследван и съден. Илия Илиев, бивш главен секретар. Да, с белезници. Да, с белезници беше влачен демонстративно. В този смисъл, да, скандализиращо изглежда, че в ареста имаме шеф на митниците, че обвиняем, защото все още няма дело, е бившия главен секретар на МВР, но да кажем, че тук има и съмнението дали това не бяха политически действия, нали? Вижте, като професионалист, аз не бих могъл да правя от диференциране на политика от професионално.
Когато прокуратурата обвинява, тя обвинява по конкретни деяния. Това е презумпцията за доверието, че тя е орган, на който нямаме доверие, ама дали е така. Тя е орган, който приема и повдига обвинения на базата на доказателства. Имах шанса да работя и 10 години в съдебната палата. Да, знам. Аз също наблюдавам там съдебните производства, наблюдавам определени магистрати, тяхното развитие и издигане до Върховен касационен съд. Разбира се, и онези, които и на други, които не се развиват, обаче. Но и други, които не се развиват. И то, така че една част от качества. И тъй като вие споменахте Цветан Цветанов, и тъй като той имаше 4 дела, а двете бяха инкриминирани по силата на промяна на нормативен акт, а другите две продължиха от първа по последна инстанция, трябва да ви кажа, че двама от съдиите, които постановиха осъдителна присъда, се издигнаха до Върховен съд. Но и другите двама, които постановиха оправдателна присъда, и те се издигнаха до Върховен съд. И на това аз му казвам политическа корупция. В различни моменти. Понеже 1.10 имате, кажете само бързичко отговор на този въпрос, защото искам да имате и заключителни думи. Видяхме, че с промяна в Конституцията не стана. Не. Виждаме, че и антикорупционният закон е мъртъв. Какво още може да се предложи като действие законодателно, за да се разобличи тази корупция? Една част от органите, които работят по противодействие на корупцията, трябва да бъдат премахнати като институции. И това е първо КПКОНПИ и производните на него. Тъй като това се доказа, че е политическа институция, която работи извадко, работи целенасочено по конкретни обвинения и хора, и по този начин не доказваме корупция. На второ място. Задължително трябва да има много силно филтриране и почистване на агенция ДАНС, от които са свързани с политическата корупция. Добре, 38 секунди да си ги запазите за финал, да се обърнете към избирателите. Господин Живко, знам, че и на вас тази тема ми е важна, така че ако искате, продължете по нея. Ако пък нещо друго виждате, което е важно да се свърши в парламента. Първо ще излеза за 20 секунди от ролята на кандидат и ще влезе анализатор ли? На историк. А, историк, това е. На времето имал един закон, наречен Закон за защита на държавата. Защо е бил той, всъщност, може би вашите слушатели получиха отговор. Очевидно имаме нужда по някакъв начин законодателството да превентира политически участници, буквално експлоатиращи заплахата и политическо насилие. Или най-малкото заплаха с политическо насилие. Очевидно, законът за политическите партии, изборния кодекс не превентират подобна информация. Сега по въпроса за политическата поквара, мисля, че добре обясних нашите позиции. Що се отнася изобщо за темата за корупцията. Ама за нас, да, мерките, какво да се направи? За нас основния, първо за да уточним мерките, ние трябва да знаем основно източника, кой е един от главните източници, това е за нас е държавната собственост и значителната намеса на държавата в икономиката. По линия на държавните фирми един път и по линия на директните инвестиции в различни проекти. Ако щете политическите назначения в държавните фирми, ако щете източването на тези държавни компании на изхода или на входа, тази игра в България е играна. Факт е, че от 90-те години приватизацията все пак до голяма степен наистина редуцира този проблем, но има още какво да се желае. Така че решението, което ние търсим, е всъщност приватизация на държавните компании и държавата да спре да се занимава с икономика, включително с инфраструктура. Казано на по-прост език, магистралите не е необходимо да се строят с държавни средства. Добре. Биха могли да се строят с частни средства и съответно концесионера, разбира се, после да получава приходите от тези магистрали. Може и да, да. Важно е да се строят магистрали, между другото, защото сега всичко е замръзнало. Добре, 31 секунди ви остават за финал. Господин Дунчев, към вас сега. Вие как виждате най-важното, което трябва да се направи в страната ни, през законодателния орган, след толкова години политически застой и криза? Благодаря за думата. Значи аз ще се опитам в тия рамките на около 2 минути, които ми остават, да кажа виждането на партия на зелените с номер 10 в интегрираната бюлетина, за това, че коренна промяна не се състоя и че е необходима коренна промяна, която ние виждаме първо в икономиката, с смяна на икономическия модел, неолибералния, с класически капиталистически толкова пазарен модел, който е в Дания, в Швеция, в другите държави, където, примерно, собствеността в Дания
държавната е 50% и 53% на населението работи в държавния сектор, а Дания според моите комунистически виждания живее в комунизма. Тоест, да. Вие искате повече държава, не по-малко държава. Повече държава в управлението. Какво е това? Регулаторните фирми да се дадат уж независими, като ги избират от зависимия парламент. Регулаторната функция е контролната функция на държавата. Тя трябва да си поеме тази контролна функция напълно. Второ, кажете ми в тия партии, които са останалите, какво е виждането им за бъдещето политическо устройство, за политическата система? Ние искаме корена промяна в политическата система по посока на преката демокрация, постепенен преход към преката демокрация, където нито един важен въпрос за най-малкото село да не се взима без мнението на хората. По-нататък ние искаме промяна в законодателната власт, където е промяната. Нашата законодателна власт в момента не приема закони. Тя приема правилници. Отворете само аз изборния кодекс, да не закачам други закони. Изборния кодекс има на три страници, не го доказва. В сутринта, в 6:30, комисията се събира, отива пред вратата, отлепва лепенката и така нататък, и така нататък, до края на работния ден, когато запечатва кутията, залепва го, бучуалите и така нататък. Това е правилник, това е разпоредба, това е работа на... Закона закон. Трябва да даде добре. Макрорамката. 35 секунди за финал, после искаме ще ви останат. Слушам ви, да. Обърнете се към вашите избиратели. Да, без да обиждат. Скъпи братя, будни българи. Телефона да си отместите, ако обичате телефона да преместите. Защо го изместите? Защото влиза... Не чувате ли в микрофона? Не, не виждам нищо. Какво просто го сложете малко по-страни от микрофона, ако обичате. Благодаря. Така. Мили се три, скъпи братия, член 1, рене 2 от Конституцията на Република България е записано точно, конкретно ясно. Цялата власт произтича от народа български. Тя се упражнява пряко непосредствено от всички органи, предвидени в българската конституция. В нито един народ, в нито един момент народът български не е имал контрол на тази безконтролна власт и затова виждаме чудовищна корупция, обвързаности на различни нива в различни министерства, изпълнителна власт, законодателна, съдебна, президентска, едни и същи креатури ни се поднасят като спасителите на народа българския. Това не е вярно, тъй като всички те са обвързани в един култ. Култ към злите сили, към злото, което контролира планетата Земя. От хиляди го не е отнесло вчера. Сионистите от апартената държава Израел са техните владетели. Те са тези, които ги възпроизвеждат, те са тези, които ги контролират. ЦРУ и МОСАД контролират целият политически елит с чудовищни престъпления, които се върши спрямо българския народ. Това е самата истина. И когато ти си кука на конци марионетка, ти ще изпълняваш поверите на Алберт Пайк, на сионистите по налагането на световен ред. Виждаме как избиват и народ, народа на Палестина, зверски чудовищно. Това ще се случи и с нас българите, ако ние не се осъзнаем, ако ние не се вземем в ръце, не се обедим по шапка на Божественото семейство, Народна партия Истината и само Истината. Мощна божествена подкрепа с бюлетина номер 20 за Божественото семейство, Народна партия Истината и само Истината, за да смажем главата на тази ционистка, сатанинска политическа зган, уроди, изверги, касапи в човешки образ и подобен на всеки от нас. Амин да бъде! Това беше Вентислав Ангел, водач на листите в 19-ти мир Руси и 25-ти мир на партия, Народна партия Истината и само Истината. Извинявам се на нашите слушатели за думите, които чухте в това обращение. И сега, господин Григоров, към вашите финални думи, 38 секунди. Благодаря. Алианс за права и свободи е съкупнен политически проект, който е съчетан от експерти, специалисти, хора доказали качества и възможности, хора, които влизат в политиката, за да дадат повече устойчивост и политическа предвидимост. Това в момента е необходимо на българското общество, на българската политическа система. Необходимо е повече експертиза, необходимо е повече качества в уменията да управляваш процеси и институции. И това може да го предложи Алианс за права и свободи. Номера. С номер 13 гарантираме устойчива и стабилна политика. Благодаря ви. Това беше генерал-майор Валери Григоров. Той е водач на листата в 14-ти мир Перник и трети в листата на 25-ти мир София. Коалиция от партия Алианс за права и свободи, в която влизат Справедлива България, Обединени родолюбци и Земеделски народен съюз. Сега към Светослав Живков. 31 секунди, господин Живков, за финал. Благодаря ви. Ние сме Синя България, десният проект на българската политическа сцена. Ние работим за честни, публични,
открити и принципни договаряния срещу непубличните сглобки и срещу безпринципните договорки. Работим за дясно управление, за по-малко държава в икономиката, за по-ефективно изразходване на средствата от бюджетите, които са средствата всъщност на българските данъкоплатци. Номера. За подпомагане на само ненабедните хора. Номер 16, подкрепете ни. Благодаря ви. А сега ще кажа цялото име. Това беше Светослав Живков, пети в листите 23-ти МИР София и 24-ти МИР София в коалиция от партия Синя България, в която влиза Консервативно обединение на десницата, КОД, Български демократичен форум, Движение демократично действие, Национално движение за стабилност и възход, Българска нова демокрация, партия Консервативна България, Радикал демократическа партия България и Обединени земеделци. Благодаря, че имахте търпение да ме чуете. И на финала Христо Дунчев от партия Зелените, само да кажа, той е изпълнителен секретар на партията и трети в листите в 11-ти МИР и 13-ти МИР Пазарджик. 34 секунди, господин Дунчев. Я ще продължа от там, където свърших. Здравеопазване, образование, спорт, култура не са търговски дейности. Те са задължение и право на хората и са задължение на държава. Това е едното. И затова, ако искате повече да разберете какво представлява нашата коренна промяна, влезте в сайта. Но с номер 10, като гласувате, право в десятката, защото ще намерите хората, които търсят промяната. Благодаря, благодаря на всички, които ще гласуват за зелените в тези избори. Благодаря ви на всички за участието. Надявам се, че бяхме полезни за нашите слушатели с този първи безплатен диспут по програма Хоризонт. Темата 51-я парламент е за политическа зрялост и битка за гражданско доверие. Следващия дебат ще е следващата сряда. А екипа, с който реализирахме този дебат, бяхме Адриан Николов, Юлия Гатерова, Добрина Карамболова. Аз съм Силвия Великова. Хубав ден от нас. Купуването и продаването на гласове са престъпления.